През 1930 година полковник Сандърс създава Kentucky Fried Chicken или днешното KFC. И ние днес отиваме да поръчаме цялото меню. Как си? Окей. Ами искам да поръчам цялото ви меню. Цялото? Да. Всичко поди? Абсолютно всичко. И маркирай всичко. Колко да се лева е 55 сутина. Окей, супер. Сега, някои от вас ще кажат: нищо ми липсва! Нищо не липсва! С момчето от касата проверихме в интернет и проверихме в тяхното меню, което го имат в системата. Така че нищо не липсва! Тук, дами и господа, имаме около 10 до 12 000 калории. Тоест, в KFC за 150 лева може да си купите около 10 000 калории. Смятам да започнем с техните картофки. Започваме много зле, KFC. Номер 1, безсолни. Номер 2, не са хрупкави, 5 от 10. Само че, при да продължим, аз забравих едно важно нещо. Това, че ние трябва да сме здравословни. Не може тук да ядем такава вредна храна и да нямаме една хелти напитка. Тоест, в момента ви правя реклама на мултивитамините на Jim Beam. Аз ги пия всъщност много често, защото ми заместват фантата, колата и така нататък. Това е по-вкусно от фанта, не се шегувам. Ако желаете протеини, облекла, фитнес оборудване или сакове за фитнес, шейкъри, хубава храна, като именно новите. Не мога да разбера защо вие, дами, винаги имате някакви готини продукти, като протеини за жени. Мега вкусния. Всъщност, секунда. В смисъл, не са шегувам, това е за мен протеин. Този протеин с ягода на ям-ям е мега вкусния. Но да, има много продукти на Jim Beam, от които може да се възползвате с 5% отстъпка, когато използвате код RF5. Продължаваме с нездравословните неща. Следващия продукт са тези картофи wedges, мисля, че се наричат. Миришат като истински картофи. Виждам, че всъщност имат коричка, което е мега якото. Вау! Като пратки реакции с вау, наистина всъщност реакцията е истинска. Много от вас също си мислят в коментарите, че това са спонсорирани видеа от KFC, Oreo или там всички други, които съм направил. Ако не сте гледали тези видеа, може да ги гледате. Но, изненада, единственият спонсор за тях съм аз. И вие, т.е. вие като гледате видеата, така имам възможност аз да купувам тези продукти или целите менюта. Но да, моля ви харесайте видеото, защото това е единственият начин, по който да ме подкрепите и по този начин YouTube да предлага това видео на повече хора. 8 от 10. Следващият продукт! Картофно пюре. Голям фен съм на картофно пюре. И нямам лъжица за него. И също така, никога не съм разбирал какво всъщност е това кафявото около него. Наистина не го разбрам, но... О, майко мила, това омуха е невероятно. Мога само да отида в KFC и да си взема това картофно пюре. 8,2 от 10. Просто не си купувайте пържени картофки, ми вземете това картофно пюре. Следващото мисля да бъде комбинация от всички тези три, защото мисля, че тази кутия съдържа именно всички тези три неща. Крилцата, стрипсове и просто пиле, не знам. Това мисля, че е крило, ако не се бъркам. 9. Мисля, че KFC са единствените, които започват само и единствено с едно месо. Те нямат никакви свински или там телешки неща. И на всичкото отгоре е истинско месо, не е като в Макдоналдс, онова истинско месо. Това също е уникално. Защо люти? О, това са стрипсове!
Това е 9,5 от 10. Погледнете колко месо има и всъщност не е толкова мазно. Hot and spicy. Аз не харесвам блюдо. Това ми го казаха последното нещо, което щяхме да забравим, тъй като било чисто ново. Доколкото виждаме просто едно hot dogче. Окей, това е може би единствения пръв, който изглежда ужасно. Тая горче се е отвъртително. 4. Трябва ми нещо друго. Царевица? Все едно съм на плажа в Бургас. Най-вкусните царевичките! 9. Само че това не мога да го разбера, това го ям като предястие, следястие или като десерт. По принцип, като отида в фастфуд ресторант, не бих искал да си взема салата. Но, самия факт, че KFC имат салата с пиле, което е пържено и е панирано, имат перфектната комбинация за салата Цезар. Дори имам и дървена лъжи. Не лъжица, вилица. Хора, защо за KFC не са измислили да има лъжица и вилица в едно? Защото така ще мога да си ям картофеното пюре с салатата. Лълица. Или не, вълица. Харесайте видеото, ако правим бизнес заедно. Ще продаваме лъжици, вилици и вълици. Първото нещо, което виждам тук, което не ми харесва е, че нямаме абсолютно никакъв дресинг. Свежа е салата. Аз имам дресинг. Салатата без сос е 5 от 10. Салата с сос е 8,2 от 10. KFC, просто слагайте по-едно сос, човек. Не е толкова сложно. Имаме салата коусло. Ехе, вижте тук, даже са написали хранителните стойности. Тая салата кога се яде? Преди яденето или след яденето? Не съм ял такава салата никога. 7 от 10. Впечатлен съм колко салати имат KFC. Салата дзадзики. Снежанка. О, майко мила! Краставицата е настъргана. Защо не знам, че има такива салати в KFC? 9 ще дам. Който харесва настъргани краставици, от моя борт. Имаме сос френски. Еха! Качество! Не мога да разбера от какво е това сос. Френски сос, 8 от 10. Млечен сос, пак ли се отваря така, човек? 9 от 10. Рокер. Вижте колко кисели краставици имаме! Това е перфектния пилешки бургер от Макдоналдс. Само че направено от истинско пиле и с по-хубави кисели краставици. 9,5 от 10. Вижте с сусамчето. Какво имаме вътре? Абсолютно нищо. Вижте колко месо. Хора, лети ли ми или аз вече бъдвам? Вижте го. То тук си има едни червени, гадни, лютиви нещица. Окей. Добре. Перфектна презентация. Перфектно, че има толкова истинско месо. Що го направихте, Люда? Не се ли сещате за такива хора като мен? 6. Тауър! За първи път го чувам. Хора, това е едно и същото. Мисля, че това е зингера, който исках. И е добавено картофено кюфтенце вътре. 9,5 от 10. Следващият бургер, който не е бургер, ами е бонбургер. Хора, те да не се шугуват с мен. Последните три бургера всъщност са почти еднакви. И нищо, че съм дал на този 9, мисля, че този бонбургер е любимия ми. Идва частта, в която аз трябва да си призная, че не съм редовен клиент на KFC, но със сигурност знам за техния бокс мастър. Това е дюнер с пилешко, салата, домати, картофено пюфтенце и просто най-меката пилка. Това нещо е 10 от 10. В смисъл, в момента трябва да се опитам да се спра, да не го изяждам това нещо. Всъщност последния ни бургер трябва да е този, който е веган. Със сигурност не е месо, но има вкус леко на месо. Много ми е интересно какво е вътре. То прилича на месо вътре, бе. Бих му дал 7. Това пак е веган. Същото. Оригинална рецепта пак имаме някакъв такъв мини дюнер, който не знам с какво е. Може би е с пиле. Има абсолютно същите неща, които има на последните три продукта. 7.
И последния е червен, което означава, че сигурно ще бъде летив. Трябваше да има някаква изгъзица. Маслинова паста. Защо? Защото нямате идеи за друго, нали? Не е зле. 6,5. Ние всичко ли пробваме? Сладко. Донат. Всичките донати, които другите ги видяхме, приличаха на донатите от Kaufland. What's wrong with you, bro? What the heck? You tripping, bro? You tripping! Освен този. Този трябва да има баварски крем в него. Майко ми. Ора. Това е най-вкусната пончка, която съм имал. Майко мила, вижте ми пръстите от тази пончка. Добре, ако има нещо, което трябва да ви убедя да си вземете, освен Jim Beam, Scott Rippet, е тази пончка, салатата дзадзики и Boxmaster. Аз съм изключително изумен от тази пончка, аз не съм имал по-вкусна пончка. Често. И това е... What? Вижте в пайка опаковка е във това. Кора! И мирише уникално. Погледнете колко слоя има това нещо. Това е 9,8. О, не. Това го няма в бъргърки.